При огромен интерес премина откриването на изцяло реставрираната българска църква Свети Стефан в Истанбул. На церемонията присъстваха българският премиер Бойко Борисов и водената от него делегация, турският президент Реджеп Ердоган и премиерът Бинали Йылдырым. Молебенът беше отслужен съвместно от Вселенския патриарх Вартоломей и българският неофит. На церемонията присъства и българският главен мюфтия Мустафа Хаджи. В деня на Господния предтеча и кръстител Свети Йоан, със свещен трепет и дълбоко вълнение пристигнахме в богохранимата престолнина на църквата Майка, Вселенската Константинополска патриаршия, и прекрачихме дверите на Всебългарската светиня, на Златния рог, храма, посветен от нашите преснопаметни предци на първомученика за Христовата вяра, светия архидиакон Стефан. Вълнението ни е още по-голямо, тъй като в днешния ден за първи път имаме възможността да видим този свят Божий дом в неговия обновен, велелепен вид, достигнат днес благодарение на добросъседските ни отношения и доброплодното сътрудничество между нашите страни и нашите православни църкви. Преди 7 години започнаха строително-ремонтните реставрационни дейности, извършени от Истанбулска голяма община, областната управа на град Истанбул и фундацията на Православната църква на Българската екзархия. През този период са извършени мащабни укрепителни дейности в основата на храма. За реставрацията са вложени близо 16 милиона турски лири, приблизително 3,5 милиона евро, от които България е предоставила целево два транша за 200 хиляди и 190 хиляди евро. Отделно от това, от 1992 година българската държава ежегодно отделя средства чрез бюджета на Министерство на външните работи за издръжка на Българската православна църковна община в Истанбул, а от 2009 година тази сума е 50 000 евро годишно. Ремонт и реставрация са направени и във вътрешността на храма. Българската църква Свети Стефан отваря врати на 8 септември 1898 година на самият бряг на Златния рог в Истанбул. Тя е осветена от екзарх Стефан в присъствието на много български владици, официални гости, както и българи, които пътуват до Истанбул специално за събитието. Автор на проекта е османският архитект от арменски произход Хофсеп Азнавур. Заради песъчливия терен, Азнавур решава скелето на църквата да бъде направено от стомана, а самата църква да бъде изградена от сглобяеми железни плоскости. Елементите, тежащи 500 тона, са изработени във Виена и пренесени до Истанбул с кораб по Дунав и Черно море. Днес църквата Свети Стефан е единствената желязна църква в света.